Това е една от първите станчинарски групи в град Петрич. Двамата ръководители на групата Николай Василев и Манчо Трайков се опитват да възстановят и запазят за поколенията традициите и обичаите в региона. Станчинарска група Център са преносители на българската култура по международни фестивали и карнавали. Кукерите в Петрич се наричат станчинари. Типичните образи, с които групите от Петрич се отличават, са рангалиите и арапи, баба и дядо, мечка и мекчар, болен здрав носи, пепелаш и дявол. Групата е съставена основно от млади хора, свещеник, лекар, мечкар с мечка, които благословяват дома и стопаните. Арапите, облечени в черни дрехи с маски и извън наклопки, траки и звънци, пъдят свите духове от сърцата, домовете и стопанствата на хората. Начало на групата е палтачията, а главната мама събира парите. Станчинарско маскиране е обичай и характерен за град Петрич. Докато русалистските игри са донесени от големите бетенски вълни за Лени Петрич и района след 1913 година, като негови носители са българите, Преселвицо и Кокушово, Гергелиско и Еничевардарско, русалистите играят русалински танци, характерни само за Петричкия район. Русалинският танц е бой с ножове, които ще видите след малко. С времето двата обичая да си въздействали взаимно и днес те са неразделна част от обредната система на населението на Петрич и района, като проведена русалинските игри се срещат с стъпнаминарите. На 1 януари всички групи от кварталите тръгват в правни гори. Непосредствено след новогодишната вас до къща на къща и от улица на улица, за да прогонят свите духове и да донесат тях здраве и щастие. Някой ще каже, че този толкова стар обичай сигурно ни е омръзнал. Не, не ни е омръзнал. Притегателната му сила се крие в колектива, съдружната радост, таинството и романтиката. Всичко е толкова странно.